Дай е да кажем няколко думи за събитията в Украина. На мен ми се струва, че има е известно забавене на развитието там и можем ли въобще да я наречем в момента ситуацията патова? В голямата си част е патова, въпреки, че виждаме много такъв бавен напредък на руските войски по отношение на завладяването на нова територия в Украина. На практика тя е патова. Особено това ще се проличи сега, когато започне да пристига отново американската помощ в Украина. Аз искам по-скоро да се върна към началото на този конфликт, защото това, което в България нарочно е насаждано и разпространявано е свързано с това. Виждате и те украинците там на Майдана, те там убиваха руснаци и така нататък. Всъщност всичко започна тогава, когато 2013 година, всъщност той процесът започна по-рано, 2013 година, в крайна сметка беше резултат на дълги преговори между Европейския съюз и Украина беше подготвено едно споразумение за подписване. И чисто економическо. Нямаше НАТО, нямаше абсолютно нищо, тъй като ни обвинението, че понеже Украина искала да бъде в НАТО, искала да там да се превърне в нападателна на Съюз срещу Русия, затова Русия била принудена, виждате ли, да нападне Украина. Как, как? Тя Русия винаги е принудена да напада другите. Не знам защо така се получава. <laughs> Та. Трябваше да бъде подписано едно такова съобхватно търговско-економическо споразумение между Европейския съюз и Украина, което обаче означаваше, че тази тенденция, този процес рано или късно ще доведе до все повече а, Украина да стане част от Европейския съюз, разбира се, някой в бъдеще евентуални член на Европейския съюз, което никак не се е хареса на Русия, О, защото Русия си я смяташе, ами че това не може да бъде отделна, независима, суверенна държава. И тогава, лятото на 2013 година, тъй като това трябваше да се случи в есента, Русия започна да оказва економически натиск върху Украина на започнаха да бъдат спирани украински стоки, тъй като огромната част от търговията на Украина всъщност беше с Русия, нали, следвайки това, което е било по времето на Съветския съюз. Включително отбранителната промишленост на Украина работеше на практика в полза на Русия. Та на митниците започнаха да бъдат спирани украински стоки. С всички сме ги чували тези а, така, аргументи, че видите, там имало някакъв проблем нали, с а, а, санитарните стандарти и всякакви други неща. А, Започна, нали, така да се прокрадва, нали, да бъде намеквано, че ще бъде спря на природния газ, че ще бъде продаван на по-висока цена и колкото повече приближаваше цената и когато трябваше да бъде сключено това споразумение, този натиск толкова повече се засилваше. В крайна сметка, тогавашният руски президент Виктор Янукович, Реши. Разбира се, имаше освен, извинявам се, да, украински, да. освен, нали, тоягата по този начин, опита да се въздейства срещу Украина, от другата страна вървяха офертите. Нали, ще ви продаваме по-ефтино газ от пазарната цена, ще ви дадем заеми, за да си върнете ага. а, парите, които, а, нали, трябва да изплащате към Международния валутен фонд, Световната банка и така нататък. Тоест, разбира се, освен публичните оферми, можем да бъдем почти сигурни, че има и така частни оферти, На нали колко ще получите, ако всъщност не подпишете това споразумение. Така, крайна сметка, Виктор Янакович. Няколко дни преди церемонията, когато трябваше да бъде подписано това споразумение, каза, каза това споразумение не отговаря на интересите на Украина О, и ние няма да го подпишем. И оттам тръгна целият този майдан. А, което е първо абсурдно, защото това споразумение е работено, то е няколко хиляди страници, е, беше работено няколко години от украинска и от страна на Европейския съюз. Нали? Много ясно украинците се договаряли за всичко, което е било разписано в него. И това, разбира се, предизвика масов шок в украинското общество и в тези части от украинското общество, които виждаха по този начин бъдещето на Украина, към присъединяване към Европейския съюз, нали, задраздяване на връзките с Европейския съюз. А, и в едно общество, в което нали, имахме подобно разделение, други нали, продължаваха да живеят нали, с спомена за Съветския съюз и с техните економически, политически и културни връзки с нали, Русия след това, всъщност това доведе до много тежък разлом. А, това, което се случи на Майдана, всъщност беше продължението на това протест, че не може в последния момент, след като няколко години Виктор Янакович беше нали, говорил за това как ние ще задълбочим отношенията с Европейския съюз, ще, ще подпишем това споразумение, това ще отръжи благоприятно на економиката. економика. Бавничко, ще много... пътувате повече към, нали, и по-свободно към Европа в последствие, не нали, евентуално да се присъедините. И значи им казвате, не, няма да се случи. Забравете за това. Отиваме и нали, всъщност ще сключим сделка с Русия. Тя ще ни даде еди колко си, не си спомням вече 4 милиарда, мисля, че обеща а... Да им отпусне заем, плюс нали, следващите 10 години да им продава природния газ на много по-ниска цена, отколкото е пазарната. И разбира се, тази част от украинското общество не беше никак доволна. А, между другото, и тук обвинявате за това, че тезата на Русия, че това е някакъв преврат. Това е все едно също да кажем, че 97-ма година протестите, които бяха в България, са били в преврат. Нали, беше свалено на управление, което беше загубило доверието на една голяма част от украинското общество. При това нали, той използва насилие за потушаването на тези протести. И още нещо, което между другото така, се пропуска в цялата тази теза, която се разказва. Всъщност протестите минаха. В крайна сметка украинското общество приема, че нали, в някакъв смисъл ще се върви в тази насока и към, може всеки да провери в интернет, към декември месец, особено там към коледа, като наближи, протестите почти изчезнаха. И тогава, необяснимо защо, всъщност то си има обяснение, Виктор Янкович и неговата партия внесоха едно предложение в парламента, че всички, които са участвали в протестите, всъщност срещу тях може да бъде възбудено наказателно преследване. Всъщност това дойде под натиска на Владимир Путин и Русия. Защо? Защото руският президент видя опасен прецедент. Общество, граждани, които се бунтуват срещу властта и настояват за някакви права. Не може това да остане без последица. Скъпи приятели, разговорът с доктор Ивайло Иванов е възможен, защото много хора от вас са се абонирали за моя канал. Останалите, които все още не сте го направили, а ако искате да продължа да се развивам, абонамент към банка и едно огромно благодаря от моя страна. Не може руският народ да има такъв пример, как ти може да се бунтува срещу властта, кой си позволява да се бунтува срещу царя. Това не, не влиза в нито една руска класическа доктрина. И тогава всъщност имахме януари месец ново възпоменяване на протеста, защото всъщност означаваше затягане на и ограничаване на гранските свободи. И оттам нещата вече излезнаха извън контрол, включително ли, стигайки се до бягството на Янукович и анексирането на Крим. И още нещо да кажа, само за тези, които а, не знаят. Първо Крим беше автономна република в рамките на Украина, т.е. разполагаше с значителни правомощия в определени сфери, така че нали, там, че това Украина била издевателство срещу а, руското население там, доста, доста невярно меко казано. И на второ място, по отношение на НАТО, когато Янокович дойде на власт 2010 година, беше прият закон за това, че Украина ще бъде неутрална страна, няма да се стреми да членува в нито една военна организация. Този закон беше отменен едва края на 2014 година, т.е. когато Русия вече беше отдавна анексирала Крим. Така че идеята, че а, ще да има някакво присъединяване на Украина към НАТО, също е абсолютно Мисля, не, че те разбрах. Да. Добре. Ам... Сега много се тръби за възможността Украина да стане част от Европейски съюз, НАТО в разбира се някакъв последен, а, последвал стадий на двустранните отношения. Към днешна дата, това колко е възможно? Тоест не утре да дойда в, в НАТО, но какво трябва да се случи, за да се прогресира в тази посока? Може би да приключи тотално войната. Това е официалната позиция на страните членки на НАТО, която беше прията през миналата година в Вилниус на срещата на върха на НАТО, че всъщност Украина ще стане гаранцията, че Украина ще стане член на НАТО, но това трябва да се случи при подходящите условия. Обикновено за това се разбира прекратяване на военния конфликт, което между другото пък е една от а, така, м позициите на Русия, защо всъщност тя ще се опитва непрекъснато този конфликт по някаква форма да съществува, защото. До тогава, докато има този конфликт, това всъщност предотвратява по невроската страна си мисли, че Украина може да бъде присъединена към НАТО. Между другото, в, а, в самите страни членки на НАТО има отделни страни членки, които развиват теорията, че военния конфликт не трябва да бъде пречка за присъединяването на НАТО, тъй като според тях именно присъединяването на Украина към НАТО а, всъщност. Е нещото, което в крайна сметка може да помогне този конфликт да приключи, тъй като опасността от задействането на член 5. Той и най-вероятно ще приключи за два часа, ако се да. случи това По нещо. По на европейски. като гледаш армиите на НАТО и Русия, да, а, не трябва да подценяваме между другото, руската армия. Руската армия, макар и тръгвайки от а, така, много лошо състояние, а, се учи. Не, не трябва да, да смятаме, понеже Русия в, а, така, претърпя тежки поражения, особено след първата година на конфликта, това разбира се се отрези много тежко на нея, но въпреки това руската армия се учи и в момента тя така става все по-добра. Това е едното. И второ, на второ място разбира се. Те много пари изливат там също. А, да. Не отива <сък> държавния бюджет за гражданите, а за. И второто нещо, което е действия. важно. Колкото и нали да е зле представяща се една армия, тя трупа боен опит, реален боен опит. Нещо, което останалите европейски армии всъщност не притежават. Ние имаме като боен опит това, което имаха срещу борбата срещу тероризма, но то е съвсем различно. А, всъщност другата най-подготвена в това отношение армия в момента, която ще имаме и за в бъдеще, е украинската. Нали? Тя ще бъде изключително ценен актив, ако бъде на страната на Европа, и какво има. Реална армия. Та по отношение на Европейския съюз, там също, както знаете, беше взето решение за започване на преговори, така че очакваме всеки момент да бъде изработена тази преговорна рамка, и в крайна сметка да започне преговорния процес. Кога ще приключи, разбира се, преговорите с Европейския съюз са нещо, което Добре, а аз се чудя, Продължава дълго време. Да, украинската страна и конкретно управлението в Украина не може ли да приеме, че? Може да продължи своя европейски път, европейско развитие и интеграция, но, да кажем, без две зони, такава в източна украина, които са вече така или иначе а, целите подвъздействие. Боже мили, които са окупирани ми, от руската думата. Да, точно така окупирани от руската страна и са се водили реални военни действия там и образно казано не е останало нищо. Принципно може и когато нали някой отвън, който този военен конфликт дори когато не, не е подкрепено си, но този конфликт носи негативи от гледна точка при на неговата економика, защото за много държави всъщност през това минава проблема за този конфликт. Нали, те казват това решено решение. Ма нека нали, да седнем и да го решим тук. Вече ще им дадем тези територии. Все пак това остава за Украина. Тя ще стане част от Европейския съюз, от НАТО и при конфликта да приключи. Нали, няколко са проблемите. Първият е, нали, че всъщност, как се казва, на чуж гръб и стото яги са малки. Защото ако Поставим въпроса така. Ми, добре, защо в България, ако някой не ни окупира някаква територия, да му кажем, Няма да воюваме, ето ви е тази територия, ние тук не нали, си имаме една останала. А дори в държави, които въобще не, не говорим за такъв тип проблеми, като примерно Каталуния на Испания, виждате какво се случва. Е, никой не, не оставя така просто своя територия на някой друг. Не може да кажеш на не, не, съгласен съм. Съгласен. А, няма а, така политическа сила, която би я поела такъв риск и въобще би била, била, била подкрепена за такива действия. Въпросът... На второ място, каква е гаранцията, че утре Русия няма да поиска още? Кой може да види тази гаранция? Гаранцията е, че Украина ще бъде в НАТО и в Европейския съюз и могат да направят, ако ще е някакъв жив плет там от 12 а, да. метра нагоре, някаква натовска стена и хората си живеят спокойно на запад от нея, на изток да се оправят. Ами, за съжаление, не, не, е, толкова, не е толкова лесно, защото, както казах, ако допуснем и се връщаме там в началото, където започнахме този разговор. Ако допуснем авторитарни режими в тяхното очи да изглеждаме слаби, те разбират само от сила. И те са готови допълнително отново и отново да ескалират, да играят два банка, рискувайки и разчитайки на това, че ние сме рационални от една страна, а от друга страна, че нашите общества не искат да си развалят добрия начин на живот и няма да тръгнат да воюват с тях.